сега вече сме в мрежата. Добре, сте помоля за малко тишина, защото вече влязохме в мрежата и последната презентация на Alma Libre. Тя е малко извънредна презентация в интерес на истината, защото решихме да правиме една нестандартна, бих казал, презентация, за да може да не сме като в студията, където има персонал, където слагат микрофони и така нататък, но въпреки това ще се справим и ще бъде една приятна презентация днес, посветена на закуски, баници, виенежуари, нали знаете, гамата виенежуари е една гама от закуски, посветени повече към Централната Европа, круасанови теста, бриош теста, теста свързани с Централната Европа, а пак в тази гама се включиха през последните години и част от традиционни балкански теста, като дърпани кори, като традиционни селски кори, които са по-дебели. След малко ще ни се даде възможност да конкретизираме малко повече нещата, докато чакаме наши гости още да дойдат в тази зала. Анкети, ако имаме всички по ръцете, от време на време, казвам в камерата, защото знам, че доста колеги ни гледат, ще говоря и на гръцки, защото имаме гост от Гърция. Λέω ότι από καιρό σε καιρό θα με λέω και κάτι στα ελληνικά, γιατί έχουμε φίλο από την Ελλάδα. Така, тука сме в електронната платформа на Alma Libre. Всички знаеме, че в този бутон се регистрират колеги, които искат да влизат и да имат достъп към цялата информация, която Alma Libre непрекъснато добавя като рецепти, апликации, технологии, видео рецепти. И в този бутон, новия бутон, библиотека, което пише тук, това е нов бутон и в интерес на истината в този бутон ще почнем да качваме книги, сладкарски книги, които Alma Libre почва да издава. Някои от тях, от тези книги, ще бъдат даже издадени и на печат, на печатница, и ще ги има тук и ще ви ги подаряваме. Някои ще бъдат електронни. С радост ви казвам, че вече първата книга на Alma Libre е готова и е на печат и към средата на 23-та година ще ви бъде предадена на всички колеги, които са регистрирани и са наши партньори. Книгата съдържа близо 3000 рецепти и е 400 страници. Окей. И ще бъде качена книгата тук в този бутон, който иска да я гледа електронно. В тази книга, в тази платформа, електронната платформа, има един бутон. Преди да кажа това, все пак съм длъжен малко да правя една обиколка. Είναι η ηλεκτρονική μας πλατφόρμα αυτή που μπαίνουν οι πελάτες μας. Тука може да видите, както знаете, всичките продукти. Здравейте, Павлик, ако иска сяда и да. Гляди да бено. Тука са, окей. Тука са
продуктите на Alma Libre, 4-5 продуктови листа, които непрекъснато се подновяват и се добавят нови продукти. Например, отварям този каталог номер 3 и в този каталог декорации скоро сме добавили продукти, които и също дикто е докато и я попано кома. Това влево лиго арги. Малко се бави да се отвори, но няма нищо, ще кажа. Се добавят непрекъснато продукти, а тук в тази категория, понеже работиме вече за следващата презентация на Alma Libre, презентация свързана с... Окей. С влюбените. Влюбените в България са много, в Гърция са още повече, защото Средиземноморието дава малко повече възможности за повдигната либидо. Съгувам се. И тук може да се влюбиме правилно в България. И ще видите, че тъй като работиме още от сега за Деня на влюбените, отваряме една много интересна, един интересен проект на тема влюбени, за което бих искал да ви покажа, но за съжаление се бави малко. Тази категория ще видите оферта номер 3, освен традиционните неща, които ги знаете, ги купувате и ги ползвате всичките колеги, особено Каскас, ще видите към края на тази оферта една серия от нови форми за кейкове, по-интересни и по-привлекателни, свързани с любовта, например червени, с бяло и така нататък. Ще ги откриете по-нататък, като минеме и от вълната на тема Коледа, нали? Защото всички в момента работиме за Коледа. Но, въпреки че всички в момента работиме за Коледа, идеята е един добър менеджер, и ние се опитваме в Alma Libre това да го правиме, да сме 3 месеца напред, не ние само като Alma Libre, но всеки менеджер. В момента работниците вътре работят за Коледа, презентаторите, консултантите, продавачи, както искате ги наричайте, продават коледни продукти, но менеджерът, който е в офиса горе и работи, работи за следващото 3 месеци. Така че като свърши Коледа, менеджерът да има готов проект върху каква тема копае. Трябва да копае целия екип. И ние вече имаме готов проект Деня на влюбените, не за самата Деня на влюбени, но за цялата година. Ще ви покажа какво. Затварям скоби, за да кажа, че в този каталог номер 3 ще видите качени още от сега някои серии продукти, свързани с сърца, с нови кутийки на тема любов и тематика, свързана с любов и сърца. Всичко това е събрано на един отделен каталог, който след малко ще ви покажа. Тук има... Но, ето, това са нови серии за Коледа. Окей. Но би трябвало сега в момента действа Коледа, но Коледа действа за всекидневието за още 20 дена. Като се готвиме за следващото 3 месеци, след януари, след
7 януари, ние почваме да мислиме върху нови кутийки, ако говорим за опаковки, в момента говоря за опаковки. Говорим за по-интересни символи и стереотипи, през които може да изпратим сигнала на наши партньори, клиенти имам в предвид. Говорим за, щом говорим за любовта, говорим за по-различен вид. Още от сега трябва да мислиме какво ще имаме тогава. И по този повод ние направихме един проект. Всичко ново като проекти е разпределено по бутоните като рецепти и вече има качени около 20 рецепти нови през последната седмица, докато ако натиснете върху бутона покани, ще видите и следващата презентация, която готвиме, а това е как се прави любовта. Така ли беше? Сърце. И любовта. И на тази тема си опитваме, още от сега го казвам, защото ние ще дегустираме закуски след малко и ще говорим за закуски, но аз бих искал да говоря за този проект, което на 10 януари ще развиеме в тази зала. Идеята е следната. Да не правиме кът само за деня на влюбените, но да има във всеки обект постоянно един кът за хора, които искат да покажат обичта си, любовта си към близките си хора. Имен ден от тука сте купи, защото тука сте бъдат събрани символите като на сърце, символът, което показва любовта, е червения цвят, рубин. Тука сте има символи, свързани с любовта, символи като на малка, сладка мечка, като малък, сладък, като малък бог на обичта и на любовта. И има рожден ден нас... Зоди също. Как? Зоди. Има рожден ден нас близък човек. Що да не му купиме нещо и символът да бъде сърцето. Има имен ден нас близък човек. Има семейен празник по хикс причини. Така че любовта е нещо, което на 14 февруари ли беше? На 14 февруари може да бъде най-високия момент, точка за разпространяване на такъв тип символи. Но хубаво е потребителите да знаят, че в този обект може винаги да намерят нещо така оформено, че да показват любовта си, обичта си към близките си хора. Така че в този проект направихме един специален каталог, който като натисне тука някой клик, излиза един каталог 40 страници. Ето, след малко би трябвало да излезне, където са събрани всичките символи, наши продукти и символи, свързани с нещо, което чисто психологически, психологично показва чувството за любовта, за обич. Не само любов, обич. Както е символът на малката мечка, на сърцето, на облак, на пантелки, на малки цветя, на балони, на сърца по различни форми, на сърца като каскас,
на символи като тези, които показват обич. Всичко това е обич. Тук като натиснете, излизат уроци, уроци, точно така, как се правят тези символи от сахарна паста. Тук има някои продукти, нали, знаете, червеният цвят е символът на обичта. Така че тук имаме продукти, свързани с червения цвят и как може да се ползва. Червен цвят за кейкове и за пандиспани, червен цвят за велур върху, червен цвят като за бисквити и като бронз и като спрей. И ще развиеме на 10 януари всичко това като практика. Това също са технологии за Деня на влюбените. Това са готови продукти за Деня на влюбените. Това са символи, които ако не може някой, няма време да прави рози сам с захарна паста, внасяме ги готови и не са и скъпи, между другото. Това са други стереотипни продукти, свързани с любовта. Амарена, заливки амарена, фрамбуаж, пюре от малини. Шоколадите е символ на любовта, нали, знаете, серотонин и така, как се вдига либидото с шоколад. Помните ли онази реклама. Добре, че имам иповолио, как беше на български? Иповолио. Добре, че имам иповолио отзад и, нали, помните онази реклама, където тича той и тича зад момичето и флиртува, тя го спира и за какво ме спира, за да ти дам парче шоколад и почва историята. Така, и тук, в тази брошура книга, и в момента ви представям една от книгите, които ще има в библиотеката. Още я няма тази библиотека, празна е, но имаме готови 4 книги. Това е една от 4-те книги. И в края на книжката има поне 50 рецепти, като натиснете тук, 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 където пише натиснете тук за рецепта, излиза рецепта и как се правят палнери, цяла рецепта, по традиционния начин, знаете, спецификации и така нататък. И по този начин в тези книжки ние развиваме проекти, свързани с тематиката на всеки път, всеки раз. Сега, по отношение на Деня на влюбените и не на Деня на влюбените, проекта за показвам любовта си като целогодишен проект, за пръв път ще представиме сладки гризини. Направихме серия сладки гризини с заливка, структурата на гризини и за пръв път ще ги представиме на 10 февруари, януари. Кристиан ще ги представи. Бойко ще представи безе стикс в стикс. Даже може би имаш или нямаш на живо. Карамел и бисквити с изомалт като близалки, които ще бъдат занаячийски направени. Защо да продаваме в нашия обект, да продаваме близалки купени от илиенци? Ще прави всеки индивидуално близалки занаячийски по обектите и ще слага своя характер с изомалт, се правят изключително бързо и лесно, без проблем. Паста дената ще представиме, португалски сладкиш,
много известен, многолично тещо, твоята клиентка, заради нея ще го направим Андриан, а така, ще представим трюфели, традиционни, и торта Пьемонт, с лешник Пьемонт. И ще правим една иновация. Букет от тези артикули, които са в стикс, в опаковка като на букет. Защо да не вземем дял от продажби от цветарски магазини, ние, сладкарите? Ще имаме готови букети, и то красиво направени, с панделка, както показва тука, с две-три безе отзад, които имат по-голям фон. Отпред две-три близалки, две-три гризини, като штикс, и мъртви цветя, което е станал навик години да се купуват цветя и да се дават като подарък, нарязани цветя. Имам в предвид рози и така нататък. Е мъртва природа. И реално подава цветя на някои, три дена си стоят във вазата и ги хвърлиме. Нали? Защо да не създадем една друга мода постепенно? Букети от сладкиши, с които ще се наслади човекът и ще стане, може би, и по-интересно. Здравейте, здравейте, елате. Няма проблем. И по този начин смятаме този проект вече да го развиеме на 10 януари. Предлагам да започнем същенската ни презентация, защото виждам, че закъсняват някои колеги, които чакаме. Но въпреки това се връщам. О, сори. Направих една малка беля. Тук нася човек, който отговаря по техническите въпроси, Христос. Веднага сте даде решение. Влизаме отново в нашия сайт. И влизам вече по същество на нашата днесна среща. Парусиаса я лиго то ти θα κάνουμε στην επόμενη παρουσίασή μας και μπαίνω λίγο στο θημερινό θέμα, αν και ο κύριος που περιμένουμε δεν έχει έρθει, πήρε τηλέφωνο πως είναι στο δρόμο μποτιλιαρισμένος. Okay. Τούκα, το βάζ νάετε και σα κατεγόριτε, μπουτόνιτε, κουίτο βλίζαμε για τόρτι, για μούσοβε, για μπομπόνι, για τάρτι, για σιροπίρανι. Ένα πρίμερ, για να δείτε μάλκο μόια πριάτελ Δημήτρης, κουέτο от Γκρτσία. Σιρο... Οπα, Χρήστο, κάτι γίνεται. Τι να κάνω, να σε ρομπότ. Σβήνετε. Готовлици. Извинявайте. Отварям сиропиран. А, отворено беше. Жозеф Азам дойде от Ливан, а то ливанорице, и с него ни направихме всичко това, кажаме то ола вта, и ни научи как да го правим на оригинал професор. И с него... Опа! Микрофонът го забравих в... Да, казвам, че Жозеф Азам дойде от Ливан, професор във Франция, ливанец, дидашки автентика ориентал глика στη Γαλλία. И направихме всичко това, което виждате. Тук са видео как се правят. Тук са
снимки и рецепти. Вътре тук, като кликнете, са рецепти. Окей, връщам се и казвам, че всичко това, вие, които сте регистрирани по тези бутони, може да влезнете и да откриете над 5000 рецепти и непрекъснато добавяме. Окей. Идвам сега в този бутон. Нямате време, за да произведете всичко това, което би трябвало да има една пекарна. Като нямате време, въпросът не е да това, което произвеждаш, да го сложиш на 5 редици, защото трябва да пълниш витрината. Това, което с достоинство произвеждате, разбира се, продължавате да го произвеждате, да се гордеете за това, което правите във вашата работилница, но това, което не успявате и нямате време да произведете, го купувате готово от най-добрия производител. Това е задачата. Пълна гама, 3000 артикули, да влиза вътре клиентът и да не знае какво да купи. Влизате вътре, пълна гама, много високо качество, максимално качество, така че всеки потребител да каже, е, това е единично, няма по-добро от срещу, няма по-добро в друго място. Окей, това е втората тайна. Третата тайна е сервис. Обслужване, усмивка, окей. Да, ама като нямам време, откъде ще го купувам това най-високото качество? От този бутон. Αυτό που δεν μπορείς να παράγεις και δεν έχεις το χρόνο, αν θέλεις εγγύηση ότι το παίρνεις στην υψηλότερη ποιότητα, θα το βρεις σε αυτό εδώ το μπουτόν. Η τούκα γοβόρημε ζα γάματα Ζδραβέιβο. Ζα γάματα να φίρμα Μπρακόπουλος. Το βάει τραντιτσιόνα пекарна да я наречеме, но в индустриални размери. И тук, като натиснете, няма да го видиме целия филм, но като натиснете тук, ще видите цялата концепция защо трябва от еленикос фурнос да се пазарува. Сега много набързо минавам, за да не губиме време. Вие спокойно всеки може да го види това в, като натисне в YouTube. Ето, това е задачата. Пълна гама. Пълна гама. Абе, като не ми стига времето да го произведа сам, вие знаете, ние имаме рецепти как се прави всяко нещо от тези неща. Но като нямам време, гамата Бракоплюс, което ги произвежда с принципът на Бракоплюс е: произвеждам ги както бих ги произвел за вкъщи. Най-високо качество, най-добрите суровини, най-добрите комбинации за пълнежи. В крайна сметката задачата е да имам оборот в обекта си и да не губя нито един от потребителите, да не го губя, за да отиде отсрещу, в друг обект. Това е задачата. И вашата, и нашата. Окей. И продължава тук, като Кристиан показва в тази част на филма как се приготвя, как се прави всеки един от артикулите, които след малко ще дегустираме. Спирам. Няма да спра. Да, спирам. Оп, тук. Това са гамите на закуските на
Μπρακόπουλος. След малко ще вдигнеме паното и ще дегустираме на живо по 2-3 артикули от всяка гама. Σε λίγο θα δοκιμάσουμε από 2-3 προϊόντα από κάθε γκάμα. Κουρού. Няма да говоря на тема куру, ще говоря на тема куру, като дегустираме куру. Това е особено тесто. Дърпаните кори, с които се правят българските баници, е много добра закуска. Много добра закуска. Но не би трябвало само да спираме в дърпаните кори като структура за закуски. Това би трябвало дърпаните кори да е един от видовете. Куру тесто е едно маянно тесто, линзер, бисквитено, с по-високо количество мазнини, който дава възможност, след малко ще дегустираме и ще говориме, дава възможност, хапвайки куру, да. Сега няма да, само правя един клик върху куру, за да видите каква огромна гама. Опа! Десно натиснах грешно, така че се връщам. Сори. Ето, баници куру. Всичко това са баници куру с фета, с мизитра, с синьо сирене, с различни размери, с панаки, мизитра и зеленчуци, по-малки, по-големи, за кетеринг. Втората гама, бриош тесто, нали знаете, бриош тесто е едно маяно тесто, кузуначено тесто, което е неутрално, не е нито сладко, нито солено и така нататък. Но това тесто е меко, няма хрупковостта, която има куруто. Бриош е тесто по-меко, по-кузуначено, по-въздушно, с пори еднакви. След малко ще дегустираме нещо. Бриош или не, няма да дегустираме бриош. Ще дегустираме, ще дегустираме. Ще дегустираме ли? Да. Добре. Много, ето, отварям за едно клик да правиме. Всичко това са бриош теста, с такава структура. С такава структура. Това е структурата на бриош. С пореста структура, еднакви пори, меко, друг характер на закуска. Всичко това е бриош, с различни варианти. Окей. Имаме многолистни изделия. Това са... Тук също ще дегустираме. Тук героят е от една... Навсякъде важи този принцип, който ще кажа, но тук още повече. От едната страна структурата на тестото, от другата страна пълнежът. Комбинацията пълнеж, структура на многолистно тесто и хрупковостта, която се получава, това кръц. Не е кранч, а е кръц. Това предизвиква, как беше на български, сиелорои. Слънгоделяне. Нали? Слънгоделяне. Много хубава дума. Окей. Връщам се. Това е веган продукти. Няма да отварям сега, но дори тук има баници, основани на веган сирене, основани на соя, като имитация на кайма или на месо. Така. Тук е геврецено тесто, структура на геврек, пройна, васизмена στο кулури, στη зими кулуриού. Също ще дегустираме с пълнез сирене вътре, с пълнез пуйка и сирене и така нататък. Огромна гама. Сега да не отварям всичко абсолютно. Разбира се, малки клепчета, традиционни баници с кори селски. Εδώ είναι οι πίτες, οι χωριάτικες,
με το... Σας το συντεκουστήραμε τνές. Άντε δε. Ето, това са традиционни баници, които може да бъдат като единични порции, може да бъдат като цели тип бугаца, както ги наричаме в Тесалоники, които се нарязват по традиционен начин. Реално това са дърпани кори. А тези, които сега ще ви показа по-надолу, те са дебели селски кори. Нали? Типу янньотика, фила кλπ. Το άλλο είναι φιλοαέρος που το κάνουν. Okay. Κρουασάν, αυστρίσκια, γολέμια, γολιάματα γάμα, ότ προδούκτη, ως νοβάνι να κρουασάν, κρουασάνοβο τεστό, κρουασάνοβο μαγιάννο τεστό, ναι. Всичко това, което виждате, са круасанови теста, с които може, основани на круасаново тесто, да го направим като охльов с сладкарски крем вътре и крамберис, може да го произведеме сами, но като нямаме време, Бракопулос, ελληνικός фурнос, е решението. Това е любимия ми продукт на мене лично, а не знам дали се сетихте да правите круасан с френско грозде? Ще видите. Здравейте. Здравейте. Заповядайте. Благодаря ви. Ние започнахме без вас. Няма нищо, ще наваксам. А, така. Да. Сте влезнете набързо. Но така леко се бавих, за да ви чакаме. Няма проблем, няма проблем. Приключвам, представях набързо, сега няма отново да я представя, но представях гамата, от която ще дегустираме някои артикули. Куру, с тесто куру, с тесто бриос, с тесто многолистно, веган, изделия, основани на геврек, от традиционни кори, круасанови изделия и след това са сладкишите. Предлагам да дадеме думата на Кристиан и на Бойко и аз вече само да добавям като има нещо. Кристиан, готов си? Да. А, така. Здравейте и от мен. Поработихте днес, виждам. Два часа и всичко това е готово при нас, без никакви проблеми, усилия. Много бързо, много лесно и много, много практично. За направата на цялата тази гама, за една част от нея ви трябва камера за ферментация, конвектомат, или каквато и да е печка, без никакво значение, на конвектомат става най-бързо, фризер и хладилник. Това е, господин Люрус наблегна доста на гамите, виждате и тук общо взето почти всичките гами, които изброи господин Люрус, сме ги включили, като куру тесто, бриош тесто, круасанено тесто, многолистно тесто, кури. Имаме ги като мини варианти за най-различни употреби, дребни сладки, малко сладкиши, има много по-голяма е гамата, естествено, пити, геврейчени теста. Всичко е, пак казвам, много бързо за направата и погледнете, че е с много изразен занаятчийски характер и може да поеме много голяма част от гамите, които ви са ви нужни за даден обект. Независимо от какъв характер е. Дали ще бъде пекарна, дали ще бъде ресторант, дали ще бъде сладкарница, дали ще бъде сладкопекарна, дали ще бъде кетеринг фирма. Много или някакво дори тип кафене,
магазин за алкохол и цигари. Навсякъде може да бъдат включени тези гами, да бъдат много практични. Защото, пак казвам, по-голямата част от тях дори се нуждаят само от една печка. Вадим от фризера, размразяваме и печем. Няма никакви специфики, няма нужда от майстори. Нали, всичко е готово. Има едно намазване с яйце по желание, ако искате, желаете. И може да ги приготвя всеки един от обекта, дори и касиерката. Нали, виждате, брака от тази гледна точка е нулев, погледнато реално. Размразявате ги, държите ги в хладилника, може да издържат до 2 дена в хладилник. Говоря за изделията, които нямат нужда от ферментация. И когато ви свършат, изкарвате 5 бройки сутринта или там, когато решите, виждате, че свършат, печете веднага други, имате нон-стоп топли артикули. Не е нужно да приготвите 30-40 бройки, да ги изпечете и да ги поставите на витрина и каквото се продаде до края на деня. Нали, в повечето случаи, знаете, има по някой път дните не си приличат, ето днес е лошо времето, хората върват по-малко по улиците, по-малко хора ще си купят закуски. Това няма как да го предвидите от предишния ден, погледнато реално. Но с тези закуски може. Естествено, може да използвате гамата на Бъркопулс като цяла част, като гама във вашия обект. Т.е. не правите никакви закуски, взимате готови. Нали, нямате възможност. Другия вариант е, вие правите 5, 6, 10 вида закуски, които са много силно продаваеми при вас и хората ви знаят. Но усещате, че имате липса на някоя гама, дали ще е круасан, дали ще са кури, може да вземете само тях и да допълните вашата гама, дали ще са дребни сладки. Пак ще наблегна, виждате, че те са, нали, да кажем, че е ликонос фурно индустрия, нали, произвежда в големи количества. Но забележете визията на изделията, няма никаква индустриална визия при тях. Те са приготвени се едно, сме ги приготвили ние двамата с Бойко или някой от вас вчера. Нали, абсолютно занаячийски характер. Другото, което и господин Льолюс го сподели, освен традиционните технологии, които използват за рецептите на тестата, за многозърнести курута, куру, круасан и така нататък, самите теста и суровините, които използват за тях, нали, висококачествени брашна, висококачествени мазнини, голямото предимство за мен при това, господин Бъркопулс или Ликонос Фурнос, както се казва фирмата, е самите пълнежи, избора на пълнежи, качеството на пълнежите. Тоест, нали, ако ми позволите, ще влезе малко в подробности, понеже го знам от вас, вие не го споделихте. Господин Бъркопулс, собственика на Ликонос Фурнос, сключва големи договори с фирми, производители на колбаси, сирена, и кашкавали и така нататък, което му гарантира едно и също качество на продукта. Ако, примерно, в това изделие имаме франкфуртски кренвиш, ако няма франкфуртски кренвиш, той няма да го направи с някакъв друг кренвиш, какъвто и да е, ще го направи това изделие, за да го има като алтернатива в гамата си, но няма да го кръсти по същия начин. Тоест, по този начин, той никога няма да подведе вашите, нали, вие сте негови, вие сте наши клиенти, ние сме негови клиенти, вашите клиенти, крайният потребител. Той ще знае, че когато го опитва това и се казва многолично тесто с франкфуртски кренвиш, примерно, то винаги ще бъде едно и също, което е много голямо предимство също така. Тоест, с тези продукти вие може да си гарантирате една редовна клиентела, защото сте сигурни в качеството, което им предлагате винаги. Ще добавя тук, извинявай, да? Християн, прекъсвам, защото тук показвам някой, случайно отворих тук многолистно тесто и представям малко рецепти на пълнежи. Например, многолистна баница, 4 сирена, фета, мизитра, кефалотири, гауда. Тук не отива господин Бъркопулс, както каза Християн много правилно, т.е. Ликонос Фурнос, да вземе какъвто кефалотири намери в пазара по-ефтин, включва договор с определен производител от остров Крит за кефалотири, което го слага в 4 вида баници. Взима
кефалотири от Наксос остров за друг вид баница, който пак се нарича кефалотири. Гауда взима от Хонландия, но взима и от Шотландия различни видове. И тази комбинация с бешамел винаги, например тук по-надолу, ползва гръцко касери. Краве мляко и кефалотири. В друга баница ползва кашкавал. Български кашкавали го внася от България за Гърция и го нарича кашкавал. Και φέρνει και από τη Βουλγαρία, αγοράζει κασκαβάλ. Ζαστό του κασκαβάλ, έδιν τσουδέσεν κολμπάς. Ζαστό το είμα πραβιλά, ζα κουίτο τριάβαντα σε μπόρι με κασκαβάλ, αν τα βλέσνε βαφ Ευρώπα, φέτα, τα βλέσνε βαφ Μπαλγάρια, κεφαλοτήρι, τα βλέσνε βαφ Μπαλγάρια ή βαφ Ευρώπα, του βάε σρέστανα κουλτούρι, ή σας γάματα Μπρακόπουλος σε πολουτσάβα βρέσκα, която трудно може един производител да я направи. Да, абсолютно точно така е. И това, понеже един от много често срещаните въпроси, когато говорим за такъв тип закуски, много от клиентите споделят следното. Еми да, ама той има и други фирми, които да произведат закуски, те са на много по-добра цена от тази, нали? Т.е. доста по-евтини, така да го кажем. Да, но това, което ще опитате днес, никъде друга да не се предлага. Вие ще се уверите в това. А ако искате, тръгнете да правите което иде от тези изделия, с тези сирена, с тези пълнежи, с тези мазнини, ще видите на каква цена излиза крайното изделие и ще видите на колко добра цена вие го купувате де-факто. Защото цените действително са доста добри от тази гледна точка. А по отношение на цените ще добавя нещо. Вчера с моя гост Димитрис отидохме, купихме баница, а между другото там, където купувам аз хубавата българска баница, преди 2 месеца цената беше 1,70, вие го знаете, сега е 2,10. 2,10 е там, където аз купувам. Окей. За стандартната баничка става. Стандартната, 130 грама. Здравейте, здравейте. Ето може там Нина да се настани нашия гост с приятното момиче, с което идват. За цените говоря. Моля? За цените искахте да допълните. За цените добавях и казвах следното, че идеята на Бракопулос е следната. На гамата Бракопулос е следната. Ако произвежда някой и прави с дърпани кори традиционна българска баница, браво, хубаво, щом има време и възможност, нека прави традиционната хубава баница и да я слага и да я продава. Окей. Колко му струва? Той я продава 2 лева. Колко му струва тази баница с всичко обаче, т.е. food cost, суровини, ток, разходи по работилницата само, надница, време, да кажем, че тази баница, която я продава 2 лева, му струва 1 лев, слага 1 лев и я продава, нали? Тази баница, ще ми позволите да я вземам, ще я ям аз после. Например, я купува 1,60, толкова струва. 1,60. Каква печалба има от неговата баница? 1 лев. Окей, слага го, левът го слага върху тази цена, става 2,60. И я продава с ДДС 2,90. Например, сега не са точни цифрите. Така че, какво казва на клиента си? Ето моята си баница. Традиционна хубава баница, която я правя аз. И другите аз ги правя.
Те са по-скъпи. Тази струва 2 лева, а тази струва 2,90, 2,70. Но тя е с, и може да я нарече, например, гръцка традиционна баница с пълнеж фета. Например, казва. Ще дадеш ли, му казва на потребителя, 70 стотинки повече да опиташ днес това, или ще предпочетеш това, което и аз това го пека и го правя, и аз пека и правя това. Какво става? И приключвам по този начин. По този начин не само не губи неговия си лев инвеститорът, като купи някои от тези замразени баници, не само не го губи, но представя на клиентите една огромна гама, която може, Кристиан и Бойко, всеки ден да има нови артикули. Така е, да. Да. И да, и да полудява потребителите. Днес да е с кремвир, следващия ден с бешамел и бекон. Следващия ден с бриош и крем сирене. Дори програма за 2-3 седмици напред, кога какво ще има, за да го има от чисто маркетингово решение. Абсолютно, да. Няма никакъв проблем. Аз точно това, ако сте приключили, да. Точно натам бях тръгнал да, и да говорим, нали, нова гама всеки ден. Ето последните няколко дена имаше едно такова. Да, ама аз нямам място къде да ги държа и така нататък. По принцип като опаковка всичките изделия пристигат в такива кашони. И те са абсолютно минимални, могат да влезнат в абсолютно всеки един фризер, дори да не е професионален. Виждате малки кашони, естествено, сега малките вътре са 10 000 бройки, примерно големите са 40 бройки. Но всичките са малки мини варианти като опаковка. Всеки един кашон, нали, защото много лесни са за работа, при тях има един, една особеност, така да го нарека. Съхранението. Съхранението е много важно. Трябва да имаме фризер, който да работи на минус 18 градуса. Не на минус 15, не на минус 12, на минус 18. Срока, който им се дава на тези изделия, е различен, нали, от 6 до 1 година на някои от изделията. Няма проблеми с това, но на минус 18. Когато даденото изделие започне да се, дадения кашон, почне да се размразява под една или друга форма и после се замрази пак, се получава разбиване на структурата вътре на самото изделие, някои се слепват, чупат се и така нататък и съхват, не може после имаме проблеми. Нали? Това е особеността, с която трябва да се спазва. Всеки един кашон вътре е пълен с изделия. Зависимост от изделията, те са разделени, някои са и в кашони, в чували, които са от найлон. Абсолютно всяко съхранение, този найлон трябва да бъде затворен в фризера. Тоест, не да отвориме кашона на найлона, да извадиме 5 бройки, за да изпечеме сега и да го оставим така в фризера, защото пак нарушаваме самата то не е цяло самото изделие. Нарушаваме му принципа, по който трябва да се съхранява. Знаете, във фризерите, в по-голямата част от тях вече има вентилатори, движение на въздуха, изсушава ги точно така. При по-дълбоко замразяване вече молекулата на кристала на водата се променя вътре, след което като тръгне да се размразява това изделие, ако не се усвои правилно тази влага, тя отива в атмосферата и губиме изделието. Пример много прост ще ви дам. Когато почнаха да навлизат в България в по-големите супермаркети пекарните, спомняте си, почнаха да пекат едни хлябове, купуваш си оттам хляб и на следващия ден хляба е дърво. Точно поради тази причина се, нали, извиняйте за израза, но точно поради тази причина се получава. Те изсъхваха заради неправилното съхранение и неправилната процедура, по която е направено изделието. След което, когато ги имаме вече замразени при нас и сме ги правилно съхранили, имаме следните две операции. Нали, мога да ги разделя, даже в клипа, който господин Льорус ви го показа, се обяснява много подробно, аз ще го кажа с 2-3 изречения. Разделяме главно изделията на две части. Едните са изделия, които имат нужда от ферментация и изделия, които нямат нужда от ферментация. Тоест, геврейци, кури, многолистно тесто, куро тесто,
бисквити. Това нещо няма нужда от ферментация, т.е. размразяваме го и го печем. И е готово. Но круасана, бриоша, някои от изделията, ги вречените теста, имат нужда. За тях ни трябва ферментационна камера, за да може да ги ферментираме и да ги изпечеме, за да се получи правилни изделия. Размразяването има няколко варианта. Нали, най-правилният вариант, това, което аз препоръчвам на всички, е да бъдат, и то, не аз ги препоръчвам, и всички производители, общо взето целият свят го препоръчва, защото е най-правилно като технология, е да бъдат плавно размразени. Тоест, всичките тези изделия, ще ви кажа аз какво направих вчера, извадихме ги от фризера и подредихме ги по тави, завихме ги с найлон и ги оставихме за цяла вечер в хладилник. Правилното размразяване ни дава, да кажем, че по този начин получаваме 100% от изделието, т.е. което ни е представил, което си е представил господин Баркополос и неговите технологи в фабриката, когато са го правили. Има естествено варианта да го размразим и на стайна температура, но тогава имаме риск, защото 90% от случаите на тези изделия, и аз ще фана едно, виждате тесто, вътре е пълно с пълнеж. Нали, много, на всички ни е ясно, че този пълнеж, който е вътре, той е много по-трудно да бъде размразен, отколкото тестото. И де Кристиан, факто, направи един раздреж, и де факто, да видиме пълнежа. И де факто ние размразяваме, трябва да го размразим изцяло и самия пълнеж, за да може да се надуе и да се изпече самото тесто. Ако не сме размразили добре пълнежа, той ще ни създава проблеми. Ще има влага вътре в самото изделие. Самия пълнеж няма да набъбне. Ще остане цялото изделие, няма да се формира правилно дори, нали? Ще се изкриви, така да го кажем, ще се разтече. Но го има като вариант. Тоест, ако размразяваме на стайна температура, пак задължително в найлон, точно поради причината, която обяснихме, за влагата в изделието, да може да я съхраним, а и да не фаща естествено кора отгоре самото изделие от въздуха, го размразяваме така, че когато го пипнем самото изделие, в центъра да е меко, нали? Т.е. да е размразено изцяло. Тогава вече може да приходим към всичките останали операции. Другото, което е, ако отваряте рано сутрин, нали? За да продавате закуски, по принцип всички би трябвало да отваряте, да търсите този период от деня сутринта, за да може да давате закуска на вашите клиенти. Едно е, когато тръгнете да ги правите, нали, изключваме го вече като вариант, че трябва да започнете през нощите. Но ако ги размразявате на стайна температура, едно размразяване, примерно лятото, ще ви отнеме един час, да кажем, час и половина, нали, когато е топло. Но зимата, когато цяла нощ не ви е работил обекта и дойдете, ще ви трябват може би 2 часа, 3 часа, което пак е едно губене на време и не е функционално. Затова препоръчвам от тази гледна точка и практична самия хладилник. Вечерта преди да си тръгнете, зареждате, нали, или ваш служител, естествено, зареждате хладилника с това, което ще ви е необходимо за сутринта, и може буквално 15-20 минути преди да отворите, отивате, пускате конвектомата, той загрява за около 5 минути, вкарвате, нали, мажете с изде, вкарвате и печете за 20 минути. И имате вече топли, пресни закуски още с отварянето. Нали, което е много голямо предимство. Докато говориш, Кристиан, аз показвам филма, да, където всичко това, което казваш, всеки колега от тук или от колегите, които ни гледат с камерата, може да натисне бутона и да го чуе много подробно. Абсолютно, да. Точно така е. Там ги обясняваме даже още по-подробно неща. Тук просто повече изтъкваме предимствата. Това е общо взето. Печеме на горе-долу, нали, зависимост от грамажа, печеме на стандартни технологии. В самата спецификация на продуктите ги има тези температури. Ако имате някакви затруднения, аз съм на среща. Иво също се справя доста добре с това нещо, така че и той е доста голям експерт. Има и други компромисни варианти.
Примерно, нали, най-често срещаното е, понеже един от най-големите интереси в момента, така като течение, е круасана. Нали, но на него му трябва ферментация. Много често по обектите или по по-малките обекти няма ферментационна камера или така наречения втасвател, и това е проблем. Но компромиса може да бъде направен пак с размразяване в хладилник, втасване леко на стайна температура, но тогава губиме част от силата, защото се получава леко малко по-нестабилно като качество, но е вариант. Нали, ако тръгнете да правите нещо такова, потърсете ни, за да може да дадем максимално правилни съвети от гледна точка на самите условия, с които разполагат. Друга част от гамата, която има, аз ще кажа и за бисквитите, ще ти дам ти да говори за сладкищите. Добре. Едни дребни сладки, тя е сравнително нова за Ели Конос Фурнос горе-долу, не знам, от 4-5 години, което за него е много, защото е ново, нали? Защото мала е с много, да, с много голяма история тази фирма. Са дребните сладки, те са може би около 40 варианта, ние сме изкарали 3-4 да опитаме в момента. Бързо, много лесно, те са замразени, страшно много бройки са в един кашон, не знам колко са, нали, те са на килограм. Вадат се, може да се размразяват те на стайна температура без никакъв проблем за около 15-20 минути, колкото да умекнат, и се пекат. Много бързо, много лесно. И имате една гама дребни сладки, която тук ще си позволя един такъв... Моля ви, не продавайте индустриални продукти, които ги има в супермаркет. В страшно много обекти виждам пакетирани бисквити, пакетирани десертчета и всякакви такива неща. Защо подпомагате рекламата на такъв тип артикули, като хората при вас са дошли да си купят нещо различно? Ако позволиш, Крис, само за с едно изречение бих казал за кукисите. Първо, че са голяма гама, второ, че бързо се произвеждат, и третата, според мен, е много основна и съществена причина, че непрекъснато във вашия обект ще мерише на пресно изпечено. Буквално след 20 минути, когато е изкаран кукиса, още повече за разликата от индустрията, която спомена Кристиян, там кукисите, разбира се, че ги произвеждат, но ги правят доста по-изсъхнани, т.е. да имат срок. Голямото предимство и голямата сила в нашите ръце е, че може да ги предложим на клиента софт, максимално правилната структура на кукиса за консумация. Тогава ароматите ще се разкрият по много по-различен начин, отколкото пакетираните по регалите. Така или иначе се... По-различен няма, то в едното има аромати, при другото има нейлони. Преди да продължиш, Бойко, да спомена, така и така тук виждаме гамата от сайта. Искам само да спреме, където искате може да спреме. Например, че та тук състава на Хикс бисквитка, която ще дегустираме след малко. Сладкарско брашно, френско краве масло. Разбира се, може да намериме подобни кукис с 40% по-евтина цена. Но няма да е с краве масло Бауралия от региона на Бретани. Ще бъдат с маргарин. Никакъв аромат. Оригинално Гран Марние вътре. Оригинално Гран Марние, 50 градуса екстракт. Разбира се, може другият да сложи малко есанс, и ние продаваме есенции, есанс, което имитира Гран Марние. Но Гран Марние си е Гран Марние. И ако ви харесва тази бисквита, ето причината. Шоколад, натурален кувертюр, ванилия от сушулки, краве масло и така. Така че, нека да четеме спецификации и да търсиме по-дълбоко зад всяка сертификация от Бракополос или от друга фирма, какво се крие. Така или иначе, аз ще продължа за още 2-3 минутки. Гамата на куки също може да виждате, че има и малки мини порции. Изключително подходящи както кукисите, така и мини порциите за хорека обекти. Като започнем, нали, от ресторантите и стигнем до малки
зони за продажба, бърза продажба. Това открива изключително свободно време, бързо производство и винаги постоянно качество. Дори в някои обекти, които отсъства сладкарството, поради хикс причини обикновено, че няма такава длъжност в самия обект, ето една малка част от гамата, както и питите, които ги виждате, които могат да бъдат да присъстват във вашите обекти бързо и лесно. Дори и фирми за кетеринг също са безкрайно подходящи за всяка една такава употреба. Разбира се, в гамата на Бракополос има и класическо сладкарство, в смисъл големи торти, които по същия начин, както Кристиана обясни, ги отпускаме от днес за утре в хладилни условия и утре имаме, т.е. на сутринта имаме една торта или дори цялата ветрина може да, да я запълниме. Това исках да кажа. А, да не пропусна, че и суфлета също предлага господин Бракополос. Но там знаете спецификата на суфлето. Влиза в загрята фурна и се предлага почти веднага, горещо. Нали? С топка сладолед. За сладолед вече допълнително може да си говорим. Ние също като Alma Libre предлагаме сладолед. Като говориш, аз точно представям това, за което говориш. А имайте в предвид, колеги, като говорим за спецификация, за всичките артикули прави се клик и би трябвало за всеки артикул да излиза съответна спецификация, която подробно обяснява какво има вътре, как се работи, с каква температура, по какъв начин се размразява. Да, дори в директна линия, директна комуникация с колегите. Между другото, тази гледна точка, когато изделията са много близки като грамажи, примерно ето тези двете курата, круасаните, различните са горе-долу по един и същи грамаж, естествено може да ги печете дори на една тава. Нали? Да не говорим, че примерно, дори да са различен грамаж, може да ги печете в една фурна пак, но просто едните трябва да бъдат изкарани малко по-рано от другите. Както съм направил и аз пеках примерно мини круасаните с курутата заедно. Мини круасаните ми трябваха около 12-13 минути, за курутата ми трябваха около 20. Нали? Но тогава просто аз имах време, правих само това и го гледах. Иначе прави се един път във вашия обект. Нали? Това трябва да го уточним всъщност, че тези температури, които ги има на спецификацията, те са препоръчителни. Ако наредиме 5 конвектомата един до друг, знаете, всичките ще пекат различно. Нали? Може би да се наложи или тези температури да не съответстват точно при вас. Нали? Няма да е голяма разлика. Ако е казано, примерно, че се пекат на 170 градуса, при вас може да се пекат на 175 или на 165. Нали? Там ако е казано, че се пекат за 20 минути, при вас може да се печат 15, 18, 22, 3. Нали? Това може да го нагласиме, няма никакъв проблем. Също дали е полова пещика или конвектомат. Абсолютно, така, да. Така има, или домашна форма. Да, няма никакъв проблем с тях. Еми, общо взето, мисля, че това, ако има някакви въпроси относно гамата или относно нещо като технология... Ние ще имаме удоволствието да дегустираме всичко това, докато колегите, които ни гледат по камерите, да заповядат. Няма да имат това удоволствие. Искам да благодаря, защото ние ще преминеме, ще изключиме камерите и ще преминеме на тема дегустация и критика върху всеки от тези изделия. Искам да пожелая на всички колеги и се обръщам повече към камерата, от целия екип и търговците на Alma Libre и от Бойко Владимиров и от Кристиан Нинов и от мене, Янис Льолиос, успехи през 23-та година. Ние готвиме като Alma Libre един голям проект за 23-та година. Вече е преработен темата на следващата ни презентация, която за цяла година да има любов. Която за цяла година ще бъде посветена на тема влюбени хора.
На 10 януари чакаме ви, за да дегустираме и да развиеме тази тема. Влюбени през цялата година е темата. С много интересни идеи, преди да дойдете малко развихме тази тема, но сега да не губиме време. И желая успехи през 23-та година, здраве, весела Коледа, успешна търговска година и до 10 януари ще правиме много, много обороти, то пазарът се отвори вече. Пазарът се отвори и от всякъде идват сигнали от наши партньори и клиенти, че оборотите почнаха да се вдигат още от тази седмица. Това е много добре. Но ние, менеджерите, не сме за този месец. Ние в момента работиме за януари-февруари. И тъй като този проект е изцяло готов, аз с колегите работиме за проекта февруари-март вече. Сега няма да ви кажа кой какъв проект готвиме, но ще ви помоля и на вас, които ни гледате от камерите, и на вас, които след малко ще дегустираме, тук от анкетата липсва нещо отдолу. Така е. Съжалявам за което е, да, аз го видях. Аз го добавям. Колеги, които имате интерес и не сте тук, да чуете, да видите нещо друго, нещо ново, което ви направи впечатление в изложението IBA в Германия или в Римини в Италия, скоро ще има изложение, или в Артоза, в Атина, където ще бъдеме 7 март. Там някъде. Няма значение. Виждате нещо интересно. Обърнете се към нас. Ние имаме колеги по целия свят. Ленотр във Франция, Комплит в Германия, Фабри в Италия, в Австрия колегите и така нататък. За да пипнеме рецептата и да ви я представиме, да ги дегустираме заедно. Например, паста Дената, ще дойде колежката от хотела от Троян, за да дегустира паста Дената за пръв път на 10 януари за България ще се представи националния сладкиш от Португалия. Имате нещо към камерата, за да изключим? Аз не смея вече да кажа, че това ни е последната презентация, защото има още един месец до края на годината, така че има време, ние не спиме и работиме за вас. Това е, но и всичко най хубаво, естествено, и с вас. Да. Както разбрахте, след празниците Коледа и Нова година, за нас целогодишно любовта ще започне официално след 10, от 10 януаря. При нас вече е започнало. Да, да. Благодаря.